И костата таймани. Не знам, хитро и днес сме се основа малко на геймплей, т.е. на Minecraft, нали? На започнат свят. Или не, направо. Ще създам нов свят и ще цъкаме. Survival, Create. Нищо няма people. Пазил. Ах, как ме забива. Кондио стоит кай. И в майка ти. Добре, взехте ме с ръка. Това ще почнем до дърва. Извините малко те и псува, но... Как си рима играта. Мисля да почна такъв канал, нали? Ако ви харесва, разбира се. Много ясно, че продължа. Влогове едва ли ще имам, а може, не знам. Ще разбера. Ще видя по-скоро. Може да кача влог, ако ходя на планина или нещо подобето. Латка малко да качава, добре. Кондио. Близко, някъде прасо да виждаме, някъде прасчо. Найде прасчо, излез, къде си, мале как ми залагам майкова. Супер бързо, добър начин, в момента слагайте от прасчо. Обаче ще създам 6 такива. И си картики останалото. И сега почвам. Да. Сега ще вземем това. Готово. Да. Сега... О, прасо. Айде. Кондио. Имаме храна. Браво, бе. Мале, има малко батерия. Майко. Този епизод ще бъде кратък, ама нищо. Аз ще почна по редицата и това сега ще го направим пер. Крава, супер. Мале, идва. Ето това. Бе, значи прави това и също храна да има. Нали? Ето. Абе, ще направим нещо в този свят, нали? Може като съберем много неща, като станем хиперновото развитие. Нали, да отидем в миничка и там вече да започнем се развиваме, разбира се, като има почти всичко, казвам, на 64. Стако, добре, чакай сега.
сега си го вземем. И сега на 7-та минута е нещо. Ще изключим, нали? И изправим лагане. Охо, козичка, овца да аз пък коза. Яма. Какво? Това някой ще ме смесна за биби, ама... Дайте... Като стана малко по-добър, ти ще включа зомбитата на отхвъртната. Да, защото сега съм мега слаб и не искам да ме убиват нещата, да развалям на всичко сега. Айде е паралел. О, конче! О, ще го убием, защото сега не ми са... Видите. Нямам ябълка, нямам го питомя. Взехме там удачи. Няма са да получи за тебе иначе. Пасо. Отивам да го взема. И тези прасените, колкото имам ги убивам. И вече почвам да подбирам оръжие, да събирам факели и да влизам в... Но съм предишни канали, ама съм ги закрил, защото счупени таблети, не ми се занимава, съм като много по-хубав таблет. Преди оня ми беше, нямаше даже марка, ама то се вече е много по-хубав. О, как църчи човек. Сега ще се гласува, брат. Нече много ще се стигля една игра и не ли някак. Да не ми залоги, защото имам снимам, имам цикам или... Аз няма много хейтове в коментарите, нали, ако изобщо някой ще ме гледа. Но ще от моите приятели ще ги гледа. Умирай, кондио, умирай. А така... И сега убивам този прасчо и... Ето е сега 10 минути. Добре, ай 10 минути ще направим. Съгласен. Айде, кондио, добре. Значи колко храна имам? 20 храна. Айде, готови сме и 6 кожа. Добре. Сега. Така някъде. Почвам да правим така. Или преди един момент, никой не се прави къща. Съм гледал много ютубър. Какво сме за правото? Беше после. Продължаваме. Докато ни открием камък, защото ако ни открием камък, лошо. Айо. Разгледам. Може и така да живеем, но трябва да се отида да вземем това. За така са. Ох, мале зайчето. Готови сме. Бати фочу тамбо. Тирички-чики-чики-та. Че там ми тя ехмали. Сега така условим. Къдичи стави. Абе горе-долу готови сме. И за 11 минута спрем, нали?
без зумата, така че просто всичко е окей. И да, мисля, че този епизод добре се справихме и нали, надявам се да ви е харесало. Друго не мога да кажа и да